неразумни и 5 разумни. Защото неразумните, като взеха светилиците си, не взеха масло със себе си. Но разумните, заедно с светилиците си, взеха и масло от съдовете си. И докато се бавеше младоженецът, догряна се на всичките и застава. А посред нощ се нададе вики. Ето, младоженецът иде и вие днес да го посрещнете. Тогава всичките онеца девици станаха и приготвиха светилиците си, а неразумните рекоха на разумните. Дайте от вашата масло, защото нашите светилици угасват. Разумните в отговор казаха. Да не търсите и заради за вас, по-добре отидете при продавачите и си купете. И докато те отиваха да купят, младоженецът пристигна. Ето го Исус! Видяхме Исус! Колко е велик! Наистина свети! Алелуя! Слава на Исус! О, Господи! Колко те чакахме! Заповядайте в радостта ми! После дойдоха и другите девици и казаха: Господи, Господи, отвори ни! а той в отговор рече: Истина ме казвам, не ви познавам. Десет девизи излязоха да посрещнат Господа. Петте разумни влязоха да празнуват в сватбата. Десет девизи излязоха да посрещнат Господа. Петте разумни влязоха да празнуват в сватбата. Празнувайте сега, радвайте се сега, празнувайте сега с Христа. Празнувайте сега, радвайте се сега, празнувайте сега с Христа. Да посреща Господа. Петте разумни влязоха да празнуват с Господа. Десет девици излязоха да посреща Господа. Петте разумни влязоха
да посреща Господа. Петте разумни влязоха да празнуват с Христа. Празнувайте сега, радвайте се сега, празнувайте сега с Христа. Празнувайте сега, радвайте се сега, празнувайте сега с Христа. И тъй гледай, защото да не знаете ни деня, ни часа, в който човешкият син ще дойде. Супер! Алелуя! Bir daha alkışlayalım mı gençlerimizi?